Господин Пенев, за поредна година сте част от Албена Къп. Може би вие сте човекът, който има най-добър поглед върху аматьорския футбол в България. Повишава ли се нивото? Това е най-интересното на мачовете, които гледате, и виждате ли така и талантливи момчета, които може би е в професионални футбол? Много завишен въпрос ми давате, Сепса. Как се боря срещу вас? Мисля, че този турнир е много сполучлив и много добър. Виждате колко участници, колко отбори пета година участват. Успоредно с това домакините винаги обръщат внимание с хонорарите, с удобствата, с условията и семейно, и приятелски в тези турнири се посещават. И мисля, че това ще бъде едно от най-хубавите, най-хубавият турнир, който на този етап ще бъде следващия месец. Защото ще има много коментари. Аматьорския футбол и професионалния футбол, европейско първенство. Ще има и много басове, ще има и много къпане или басове на риба за резултатите. Смятам, че ще бъде и за вас интересно и за нас, като участници в Каменица. През почивката може да коментираме много за европейския футбол, но не трябва да забравяме през този етап, късия период, за подготовката на нашия футбол в България. За евротурнирите? За евротурнирите основното ще бъде. Но малкото време за стартиране на подготовката, отборите, които ще участват българските в шампионата на Европа и УЕФА, една славия, която се показва след 20 години, доста интересно ще бъде. Знаете и техният треньор, и техното ръководство, вероятно, че имат амбициите за добро представяне, а що не е добро представяне в нашето първенство. И тогава вече ще очакваме новото първенство доста да бъде по-интересно в България. Ако погледнем и Литекс, още не виждаме отговор техния състав къде ще бъде. За Локомотив също не знаме. За ЦСКА най-вече нищо не знаем. ЦСКА всички знаем по-малко, но още не сме се обединили да кажем истината. Смятам, че тези дни вие най-вече публикувате често, че има някаква дата, която и големи въпроси да се разгледат, и вътрешни въпроси да се разгледат. А каква е истината за ЦСКА според Димитър Пенев? Според Димитър Пенев на този етап все пак има хора, които обичат ЦСКА, не говоря за феновете, те са номер едно в това отношение, но някои от ръководните кадри мислят за тези въпроси, защото те са много тежки и сложни, но вече е края, всички ще разберем какво ще излезе след някой ден и друг. Конкретно не могат да ви кажа лично от мен, тъй като аз постоянно не съм близко до тези хора, но надявам се да бъде положителна оценката и положително решението. Друг е въпроса, ще втори въпрос стоят кадрите, селекцията. Виждате, една година си играе с аматьори, виждате, че връщаме миналото преди 20-30 години, когато нямахме чужденци в нашите отбори в България. Може и с чужденци, може и без чужденци, но добре е добрата организация да се направи от страна на хората, които отговарят за дадените клубове. Трябва да знаем, че в цяла Европа, целия свет виждаме, че едно дружество, едно ръководство се ръководи от няколко човека. Индивидуално вече не върват тези индивидуални пробиви, защото вече нямаме и ТКЗС-та, нямаме и ДЗС-та, откъде да се взимат средствата. И затова трябва всеки един, който участва в ръководната дейност, да прави сметка как се дават, как се отчитат и дали има резултат, успехи. Ако не, да се развали отново, да се започне с... Примерите са в целия свет. При нас само имат някои хора смелост, която кажат истината, другите не вярват или се колебаят да потвърдат и да вървиме напред. А пак карваме стария танц, една напред, две назад. Господин Пенев, преди 20 години вие се готвихте за европейското първенство в Англия, имахте други емоции. Какво очаквате сега от това европейско и кога ще видим български отбор пак на такъв форум? Доколкото знам и чувам, и вие чувате,
виждате уважението към националния отбор, поканата за този турнир. Преди години аз също съм участвал с Б отбор като треньор и като състезател и като треньор на такива турнири. Това е едно признание за българския футбол, тази покана в Япония. Едни сериозни отбори, въпреки че титуляри, резерви, това си е подбор работа на техните треньори. От тук вече ще видим, че нашия национален отбор увеличава процента за самочувствието и ще има някакво определение титуляри, резерви, тъй като този етап на квалификациите и контролните срещи беше всичко в едно движение. Смятам, че има треньори покрай старши треньора на национален отбор да направят една преценка и леко да се затвори кръга и да има доверие на всеки един, който е поканен. Но мисля, че трябва да се намалят дори нито един чуженец да не играе. Все пак ние сме в Европа, ама са чуженци в България, в национален отбор. Трудно може да се възприеме, особено са феновете на нашите клубове, които са настроени повече на българска вълна. Нека да пробваме една-две години и този вариант. Като казахме европейско първенство, кой е фаворита, кой е отбора, за който Димитър Пенев? Няма, тази година ще играем тото и няма да споделя пред вас. Вие кажете за кой залагате. Аз залагам на Испания. Ами знаете, Испания, аз съм също за Испания, Германия. Може някой изненада, Полша, Чехия, Румъния, домакините, един матч Франция-Румъния, доста интересен ще бъде. Едно хикс. Вие по-добре знаете. Благодаря ви много. Извинявайте.